Представям ви пристаен апартамент на партерен етаж с тази невероятна веранда зад мен. Кухня, трапезария с известна тази прекрасна веранда. Диванчето е ново, има си климатик за лятото и съответно радиатор за отопление. Кухнята също е чисто нова. Красота! И известна тази прекрасна веранда. Супер спалня, пълно оборудвана, баня с баня, след основен ремонт, още една спалня с известна веранда и зелена територия, баня с тоалетна,